Шофер, С тебе. господин шофер, господин Маесил, продължавай да стоиш. И аз стани малко да се разтъпчеш този Маесил гъс, стани малко да го разходиш из тира, около тира. Стани малко с този Маесил в кървяш гъс. Сравниш един тираджи оригинален. Газът ти плачи с кървави сълзи плаче газът ти за разходка. Стани да се разходиш, господин хемороид. Стани да се разходиш. Газът ти плаче с кървави сълзи. Да работиш на бачко на манастира. Ти так му ти разперен газа хубаво. Като някакъв разперен гармат. Стани да разходиш този разплетен шушон, дебелото ти черво. Стани да го разходиш из тира. Гледай, Мишка, 1,7 гледай, 1,7. Пуската му от Заря, като пуска излезнала от червото му, излезнал в фишляка му, излезнал.